нетърпение. Ами да. Как иначе? Нямам търпение. И аз ще бъда папа, нали? Там нищо не мога снимаш, от тук. А ти се връщаш на село след няколко дни. Бебето нагоре ще го гледам аз. Ще си играя с него. Затова аз ще му бъда баба. Ех, то телевизор. По-скоро твоите сериали. Тогава хъпни още малко.